Здравейте! Днес ще ви покажем лента за следоперативна стабилизация на бюста. Какво представлява лентата? Тя е предназначена да се ползва след оголемяване, намаляване на бюста с силиконови импланти, след ревизионни операции с гръдни импланти и след реконструкция на гърда с имплант. Има два размера, които се предлагат, като се взима обиколката на бюста, за да изберете правилния за вас. Състава на лентата е 81% полиамид, 18% еластан и 1% полиуретан. Ширината на лентата е 8 см, като тя е произведена в Швейцария. Ако имате някакви въпроси, може да се свържете с нас, за да можем да съдействаме. Тя също така се залепва чрез велкро лепенки. Както казах, ако имате някакви въпроси, може да се свържете с нас, за да можем да съдействаме. Поздрави от Ортопедия БГ!